уважаеми зрители! В новото предаване на Movie TV, МИД, ще ви срещаме с новостите в медицината. Ще ви запознаваме с изявени специалисти, които ежедневно полагат грижи за опазване на нашето здраве. Защото специалистите оценяват най-добре възможностите на високите технологии в медицината за опазване на човешкото здраве. Днес в студиото ни гостува професор Виолета Йотова, ръководител на направление педиатрия в Университетска многопрофилна болница Света Марина във Варна. Добре дошла, професор Йотова. Добре заварила. Обикновено с вас се срещаме все по хубави поводи. Или за да отразим някои от многото успехи на вашите екипи, или пък за да сме съпричастни с множеството кампании, в които клиниките участват. Днес повода също е много приятен, а именно наградата, която взехте в самия край на 2020 година. Призът Педиатрична клиника на годината. Предлагам ви да видим отказ от връчването на самата награда, защото то се случи по необичайен начин. Да, благодаря. Уважаеми колеги, сърдечни привети от клиниката по педиатрия на Св. Георги в Пловдив. В ръцете се държа статуетката най-добра педиатрична клиника на годината, която ние получихме през 2019 година. За нас тази статуетка значи много. Тя символизира безкрайния упорит труд, крайлерглото на болното дете, труд пред мониторите, апарати за изкуствена белодробна вентилация, инфузоматите, пред компютрите в търсене на трудна диагноза, в решаване на възможен терапевтичен ребус или в осигуряване на почти по невъзможен път на най-доброто лечение на детето. За да получиш тази статуетка, трябва да работиш много, дори повече от много и то години наред. За мен е удоволствие и чест да подам тази статуетка на колегите от клиниките по педиатрия на УМБАЛ Света Марина във Варна. Тези клиники напълно заслужиха тази статуетка с техния упорит труд години наред в здравето, в името на здравето на децата. Упорит труд за обучение на техните специализанти, докторанти и стажанти. Упорит труд в въвеждане на нови терапевтични и диагностични методи. Упорит труд в техните експертни центрове и техната безкрайна, добре представена в обществото, обществена ангажираност. На добър път, скъпи колеги, бъдете здрави и щастливи и носете с гордост тази статуетка. Награда на вас и на вашите колеги. Благодаря. Какво стои обаче зад всяка лекарска награда? Как се получава този приз? Знаете ли, аз работя вече повече от 30 години. Винаги като педиатър. Никога не съм дори се и замислила за друго поприще в областта на медицината. И винаги се чувствам неудобно, когато става въпрос за награда, защото това, което се прави, е всъщност на ежедневна база и то е професионална дейност, такава каквато имат редица други професионалисти в своята област. Винаги ми е неловко, когато трябва да приема такова признание и мисля, че по някакъв начин някой е надценил това, което се прави, защото то е нещо, което за нас е абсолютно ежедневие. Може би е добро за обществото да се говори на глас за успехите в тази толкова чувствителна, сензитивна област, каквато е детското здравеопазване, за да може да има малко повече надежда, малко повече упование, малко повече доверие в лекарите и сестрите, които са избрали една от най-трудните части на медицината. Тази, в която се занимаваш не само с пациента, а и с неговото цяло разширено семейство. Така че в този смисъл наградите са много хубаво нещо, защото дават начин да продължиш напред, определят пътя и показват, че това, което до момента е направено, е все пак оценено, отразено, видяно. Така че надявам се за напред така да продължим своята дейност, че и бъдещи награди да имаме, да не е само тази.
А кои са тихите герои на педиатричните клиники? О, абсолютно всички. Днешно време за героизъм също е много трудно да се говори, както и за награда. До голяма степен, защото обществото става все повече от една сплав от хора, гледащи в една посока, по-скоро една сплав от индивидуалисти с лични желания, познания, вярвания. И мисля, че да се говори за героизъм не е най-точното нещо, но да се говори за това как колективите остават сплотени, как остават в полза на своите пациенти, когато в ежедневието има не десетки, не стотици, а хиляди предизвикателства от най-най-различно естество, мисля, че трябва да бъде ясно на всички, че това изисква някакви допълнителни сили и аз виждам тези допълнителни сили в самото желание на даден лекар или сестра или санитар да се занимава с деца и да работи сред деца. Така че мисля, че всички, които стъпват на територията на детските клиники, от психолога, техническия секретар, през санитарите, през самите лекари и сестри, стажант лекарите, а и останалата част от цялата болница, администрацията, лекарите, които ни управляват, за всички това е предизвикателство. И ако ще говорим за постижения, не толкова за героизъм, мисля, че абсолютно всички, които имат досег до децата, заслужават да бъдат отбелязани. Мисля, че за всички ни е ясно, че работата с деца е по-различна от това да се работи с възрастен. Предполагам, че колкото е по-благодатно, толкова и по-трудно. Какво е всъщност особеното да работиш с малки пациенти? Не знам дали е трудно. Има такава една мисъл, вече не се спомням на кого, че когато работата ти е хобби, няма как да ти е трудно, защото тя те зарежда с допълнително желание за развитие във всеки изминал ден. Не е трудно, но е особено. Има някои особености спрямо всички други специалности. Една от тях е, че детето непрекъснато расте и се променя. Във всяка следваща фаза от своето развитие, то преминава в качествено ново състояние и има различни особености, които трябва да се отчитат в диагностичния и лечебния проблем. Днес казах на стажант лекарите, че педиатъра има една класификационна система в главата си, от кое е нормално и физиологично зададена възраст и ако не разполага с нея, няма как да открие патологията. Тоест тази динамика, свързана с израстването на децата. Втората голяма особеност, която споменах, това е работата с цялото семейство. Педиатър е човек, който трябва да се грижи преди всичко за интересите на детето в болест и в здраве. Това е определението за нашата специалност. Всъщност може да ги осъществи само в работа съвместно с семейството. Няма как да лекуваме детето, ако майката, бащата, бабите не са в нашия кръг на доверието, не сме спечелили тяхното доверие и те не могат да, няма да приложат това, което е като препоръка. Всъщност, чие доверие се печели по-трудно? Това на децата или на родители? О, не. Децата са изключително сензитивни. Те много бързо усещат кой е на тяхна страна. Така че по погледа, по първия контакт, по това, което винаги ние правим, ние винаги първо завързваме контакт с самото дете. Иначе няма как да бъде осъществен прегледа или лечението до края. Мисля, че на всички, които аз съм наблюдавала, на мен самата, на всичките ми колеги, на сестрите, това се отдава изключително лесно. Да не спечелиш доверие на дете е възможно, когато той е много депримирано или когато има случай на предходен тормоз, тогава децата се отнасят с някакъв така негативизъм, не, а по-скоро лоши очаквания към околните. Много по-трудно е с семействата. Семействата носят своите сучки като деца. Те носят своя страх от болници, ако някой е позволил той да се събуди. Те носят своите предразсъдъци, свързани с съвременното здравно обслужване, част от които са свързани с факта, че много хора мислят, че разбират от здравеопазване повече, отколкото останалите. На времето казахме, че в България всеки разбира от футбол и от политика. Бих казала, че сега всеки разбира от медицина. Това не е така. Това е една заблуда и ние много поощряваме разговора на тази тема с родителите. Аз много се радвам, че семействата вече споделят с нас. Т.е. те не се притесняват да кажат своите страхове, притеснения, информация, която от някъде се получили.
за да може да е разрешен в момента. Защото всеки неизговорен, схванат като проблем момент от родителите, се превръща в проблем в лечението на детето след това. Споменахте преди малко, че вече над 30 години стаж имате натрупан в педиатрията. Променя ли се картината на заболеваемостта спрямо началото на вашата кариера? Разбира се. 33, за да бъдем точни, сега ги сметнах на ум годините. Разбира се, че се променя. Много медикаменти, които бяха въведени в последните години, много видове терапия, променят спектъра на начина на протичане на заболяванията. Също и имунизационния план и вакцинационния план, който съществува, също променя. Например, когато започвах като млад педиатър в Бургаската болница, диарийния синдром, свързан с вирусни инфекции, най-вече ротавирусни инфекции, отнасяше доста животи и протичаше доста тежко. Докато сега е много рядко и предимно при невакцинирани деца. Да не говорим какво се постигна при недоносените деца. Голям процент от които имаха белодробни тежки страдания и много загиваха при остри бронхиолити, свързани с респираторно-синцитиален вирус. Да не говорим за хроничните състояния, част от които оставаха неоткрити и се появяваха като гръм от ясно небе в даден момент, когато не е трябвало това да се случи. Или пък за болести като, да кажем, ревматизма, които изцяло изчезнаха. Аз съм виждала пациенти с ревматизъм и съм имала възможността да диагностицирам и лекувам в началото на кариерата си, обаче нито един в последните 25 години. Така че учебниците се пренаписват, тежестта на протичане на заболявания се променя, променя се начина на хранене и отглеждане на децата и както винаги става в природата, след този хубав отскок правилна посока следва следващото нещо, защото успоредно с това силно се увеличава затлъстяването, силно се увеличи обездвижването, особено в последната година, година и половина. Това не може да няма последици. Тези нови заболявания или по-скоро ново разпространени заболявания предполагам, че изискват и изцяло нови методи и подходи към тях. Кои са високите технологии, без които модерната педиатрия не може да мине? Те са абсолютно във всяка субспециалност, както преди я наричахме, а сега наричаме във всяка педиатрична специалност, защото ние сме също така разслоени, както и колегите интернисти. Всеки възрастен човек знае, че ако го боли стомах, трябва първо да посети гастроентеролог. Всеки родител, ако детето го боли стомахчето, първо посещава педиатъра. Но след това има необходимост също от разслояване. Навсякъде има високи технологии, като се започне от нова апаратура и методи на изследване. Премине се през нови маркери по отношение на разпространени вече заболявания. Също така постоянно мониториране или методи за домашно наблюдение на децата, за да не си прекъсват те нормалния живот. Също така в областта на интензивната медицина развитието е огромно с цялата апаратура, с която се разполага в нашето съвремие. Мисля, че каквото е достигнало като цивилизационен момент и развитие до възрастните, в още по-голяма степен и по-бързо достига до децата, което е предимно заслуга на семействата, които искат добро лечение и на педиатрите, които искат да разполагат с всичко, което е налично в момента. Изоставаме обаче в една област и държа да я кажа, силно изоставаме в областта на генетичната диагноза на заболяванията. Има много нови натрупани данни, които не че променят характера на заболяването, но те водят до много по-голяма яснота относно неговото протичане и по-правилно поведение. И това се достига на базата на генетичен анализ, който вече е доста по-продуктивен, в смисъл такъв, че с една кръвна проба за кратък период от време могат да се изследват стотици видове отклонения. Може да се използват тези методи при пренаталната диагностика, където също значително изоставаме. България се скринира към момента за 3 заболявания, едно неврологично и 2 ендокринни. В страна като Словения, която е 2,5 пъти по-малко от население, се скринира за 27
заболявания. Какво, до какво води това, че заболявания, които имат лечение или ясно поведение, се подхващат, така да се изразя, преди да се е развила тежката клинична картина и преди да е пострадало съответно семейството. Същото важи и по отношение на пренаталния скрининг в акушерството и гинекологията, защото има несъвместими с живота състояния и съвременните семейства вече при толкова малък брой деца, при толкова късно забременяване, при ограничени репродуктивни възможности по различни причини, биха били пощадени от една непродуктивна бременност, ако мога така да се изразя, а едно бъдещо човешко същество би могло да бъде спасено от огромния поток на страдания, който следва след такава диагноза. Тук изоставаме и се нуждаем от една сериозна стратегия национална, за която Българската педиатрична асоциация работи в момента, за да можем да обхванем този вид заболяване. И другото, в което сериозно изоставаме като страна, говоря, не говоря за нашите педиатрични клиники, но като страна, това е възможността за оказване на специализирана мултидисциплинарна грижа на едно място. Тоест, когато си запише семейството ден и час за идване за изследвания, да знае, че в рамките на един или два дни ще бъдат направени няколко десетки срещи с консултанти, изследвания, всичко каквото е необходимо на едно място, без да губят родителите време от работа, без да плащат от джоба си, без да се лутат кое е правилно и неправилно и най-вече да не бъдат разкъсвани от коментарите на различни специалисти, защото когато лекарите не работят на едно място, когато лекарите не могат да обсъдят предварително помежду си каква е общата теза на база на тяхното познание, на съвременното познание, се получава едно разнопосочно говорене. Мисля, че всички го виждате сега покрай коронавирусната инфекция и виждате как то се отразява на обществото. Отразява се абсолютно пагубно. Ако имате дете с рядко хронично заболяване и непрекъснато слушате такива реплики от какви ли не страни, много е тъжно, когато минат години и чак тогава хората намерят правилното място, на което да се лекуват. Предизвикателствата пред вас, педиатрите, са непрекъснати. Да. Миналата година, пък и тази година, COVID-19 продължава да е факт. Първоначално за него се смяташе, че не засяга деца, в последствие се разбра, че не само, че засяга, някои го преболедуват тежко. Но в последните месеци от годината вие и вашите колеги станахте свидетели и на още едно ново заболяване – мултисистемния инфламаторен синдром. Предлагам ви да видим отказ от един голям материал, който работихме с вас и с вашите колеги и после да ни разкажете малко повече за него. Добре. През последните месеци медицинските специалисти регистрират появата на нов синдром при децата вследствие на преболедуван COVID-19. Симптомите му са разнообразни и засягат множество органи и системи в детския организъм. Синдромът лесно може да заблуди педиатри, които не са се сблъсквали досега с него. Риска е да не го разпознаеш. Значи, това, което трябва да се знае, всеки един педиатър в днешно време, когато срещне малко по-големичко дете, което никой не се е срещало с COVID и не знае, че се е срещало, или пък е боледувало преди известно време, или е в фамилията, или в околната среда негова е имало човек преди 20-30 дни, което повиши температура, задължителен критерий, което е отпуснато и не се чувства добре, особено пребледняващо с обриви, които могат да се задъхване, които могат да се добавят към тая клинична картина, просто да знаят, че това изисква специализирана педиатрична грижа и трябва веднага да се обърнат към най-близката детска структура. Дали ще бъде отделение или клиника в окръжен град или университетска болница, но такава, която може да осигури болнично лечение, защото болничното лечение е задължително при тези случаи. Изявите на този нов синдром може да бъдат объркани с други тежки състояния в детската възраст. Затова е задължително да се потърси квалифицирана педиатрична грижа. Екипът от педиатри в Университетската болница във Варна работи въз основата на протокол, изготвен на базата на приетите вече в световен мащаб протоколи. Това заболяване започва да се наблюдава, т.е. синдром, започва да се наблюдава от миналата година в големите европейски, американски клиники, където се лекуват деца от големи райони, защото той не е чест. И първите съобщения, които се появиха, бяха миналата година лятото,
от големи американски клиники, където са наблюдавани такива деца, които са разпределени в три групи. Кавасаки-лайк синдром, т.е. Кавасаки-подобен синдром, токсичен шок и мас синдром, като са описани първоначално отделни случаи с тяхната типична клинична и лабораторна картина. В интензивното отделение пролежаха тези деца, които бяха с по-тежко протичане и за които се налагаше полагане на по-интензивни грижи. Тъй като този синдром, то и самото му название показва, че засяга много органи и системи. Протича с един продължителен фебрилитет, продължителна температура, която трудно се повлиява от обичайните антипиретици. Протича с засягане на сърдечно-съдова система, на бял дроб, на бъбреци, на кожа и лигавици. Така че е едно така състояние, което понякога налага и постъпване в интензивно отделение. При нас пролежаха 4 от всичките деца, които бяха лекувани в детските клиники. Необходимостта да пролежат в нашето отделение беше, защото те бяха с по-тежко протичане, всички бяха с клиника на шок, с едното от децата беше с засягане на сърдечно-съдовата система с миокардит и тези животозастрашаващи състояния наложиха децата да бъдат лекувани и наблюдавани тук в нашето отделение. Професор Йотова, сега вие и вашите колеги по-спокойни ли се чувствате, след като сте имали вече 10 пациенти с този нов синдром? Да, разбира се. Личният опит за лекаря винаги е от значение. Още повече, че в момента, в който се появиха първите болни, ние смятахме, че това някак се ще ни отмине. Нас. Аз няма да забравя участието си в уебинар в Световната мрежа по детски диабет предния ден, когато колегите от Дания и от Швеция споделяха помежду си колко такива случаи имат вече. Една Дания, която не е много по-голяма от нас, вече имаха 200 случая натрупани и се опасяваха какво ще правят, че не им стигат интензивните отделения, ако се увеличат случаите. Пък аз слушах като нещо, което тук го няма и едва ли ще стигне до нас, но още 2-3 дни след това се появи първата ни пациентка и в началото не беше никак лесен диагностичния процес, защото самото състояние имитира тежки възпалителни заболявания, като остър хирургичен корем, като септичен шок, като тежък вирусен миокардит. Всички те са част от клиничната картина и могат да бъдат възприети като причина за състоянието на детето. Но в ситуация на COVID-19, всъщност в ума на лекаря, първо всичко трябва да се свържи с COVID-19. Отне ни няколко дни, докато стигнем до диагнозата на първия пациент и оттам насетне, мисля, че няма да има такъв, който да бъде пропуснат или забавен или по някакъв начин с неправилно поведение. Състоянието е благоприятно за лечение. Той има в много по-нисък процент фатални изходи, говоря в световен мащаб, отколкото тези, които изброих като диференциална диагноза предварително. Изисква едно нещо – бързо разпознаване и бързо приложение на терапевтичните схеми. Въпреки, че вече смятаме, че имаме някакъв опит, ние също така смятаме, че нашия опит е най-голям в страната, защото като трети по големина град, но далеч от столицата, нашите пациенти остават тук. Докато в столицата, при разговор с колеги, те са пръснати по различни лечебни заведения. И мисля, че ако не се получи сериозна трета вълна, може би пак ще има единични пациенти. Броят е свързан с броя на възрастните, които боледуват в обществото. Но когато се появят следващите, ние сме си готови и не мисля, че ще има някакви проблеми. Нашия разговор върви към своя край, но все пак ми се иска да поговорим за нещо важно. Именно за доброволчеството и за желанието да си потребен и да помогнеш.
Детските клиники в университетската болница многократно са участвали и продължават да участват в благотворителни инициативи. Разкажете ни как се обвързва доброволчеството с подобряването на здравния статус на един пациент или на цяла лечебна структура? Може би най-в основата на всичко лечи, стои желанието изцяло да завършиш оздравителния процес при своите пациенти, което е обвързано с това да ги откриеш на време, да започнеш тяхното лечение на време с най-доброто възможно средство, да убедиш родителите им, че трябва да се лекуват, да постигнеш резултат и да оповестиш този резултат, за да може други семейства да се възползват от него. Така че в обществото и в здравната система цялата винаги има празнини, които трябва да бъдат запълнени по някакъв начин, и те не могат да бъдат запълнени само с взаимоотношението лекар-пациент, лекарския кабинет или в клиниката. Така че всеки, който реши да се занимава с деца, трябва да бъде готов и на този вид дейност, която е не само благотворителна, но тя е професионално допълваща обществена дейност, за да се подобри целият лечебен процес. Предполагам, че имате кампаниите предвид, които ние водим, и помощта, която си оказваме взаимно с пациентски организации за различни техни благотворителни инициативи, свързани с Коледа, свързани с 1 март, свързани с най-различни такива дати. Кампаниите, които правим за ранно откриване на нарушения в растежа, и може би най-новата, за която ще чуете всеки момент, която е свързана с децата родени малки за гестационната си възраст. Една категория, която все още остава незабелязана от медиците в предния фронт. И ние ще се опитаме да очувствим и обучим директно родителите чрез неонатолозите, за да може на време да се обхванат тези деца и да нямат последици след това. Кампанията стартира на 1 март. Нейното лого е свързано с мартиничката, този толкова български символ, защото непознаването на тези деца е специфично българско явление, и ние искаме, може би не за следващия 1 март, но за някой следващ 1 март, да няма вече дете, което е родено малко за гестационната си възраст и което да не знае и да не бъде обгрижено така, както трябва. Професор Йоцова, благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, бяхте с предаването МИТ. В следващия брой ще разговаряме за анестезиология. Останете с програмата на Мови ТВ.